Заби предницата. Няма. След броните отпре. Много далеч ще бъде, високо. Давай, да може да брони, бе. Сега ще забие, гледай. Давай, тръгнал си, давай. Тръгнал си. Давай. Добре, Готов си. Ама отзад, че се Пази газа. Ама газа, ще иде газа. Гаранция газа ще иде. Няма бе ни А пусти леко, емо. Леко, бе! Леко направо. Ще изкъпиш бронята, бе! Отзад, че! Леко, леко. Давай, ай, пусти го, дай газ. А, Димо, лап! Цак! Айде! Павка! Айде там я страшно кал! Айде! Събранчик взимаш? Вие много далече отивате, ние сега не можем да имаме всичките. Не, она кал е... Не бе, аз знам бе, ама. А, Димо, къде ще има? Айде!